Номинацията на Тино за мен въобще не беше логически избор, защото Тино е един много добър играч, много спокоен и помагаш в племето с отборник. Ние, ако искаме да вървим напред в играта, ни трябва точно такива играчи. Може ли да обсъдим защо Тино като един резултатен играч, особено в последната игра, беше номиниран? Веднага ти казвам лично моето мнение за това, че аз познавам Тино от 5 дена и за мен не са достатъчни да допусна някой човек толкова близко. Подопуснах двама човека, въпросните Снежана и Божана, толкова за кратко време близко до себе си, взях нож от гърба. Само глупака си повтаря собствените грешки, нищо лично, може би на мен ми трябва повече време. То е една проста математика. Ако изгониме силните играчи, толкова отслабва звеното, аз не виждам как ще взимаме точки. От тук нататък почват едни елиминации, които малко по малко се изключват членовете на това племе и в даден момент дори и тази коалиция, ще, ако продължат в този си състав, разбира се, те ще бъдат по-малко другото племе и ще бъдат елиминирани. И смяташ, че чисто тактически към играта, към това ние да продължим в битките да печелим, липсата на Тино ще ни помогне? Не съм казал дали ще помогне или не, това никой не може да го каже, защото това може да го каже времето, но в крайна сметка на арената имаме 1 час, а след това имаш още 23 часа. Цялостната игра не е само играта на арената. Доскоро разграничавах играта между това да бъда по-балансирана в кемпа, да помагам с всичко, което е необходимо и да бъда воин на терена. Аз се чувствам вече воин навсякъде. Колко пъти коментирахме, колко смисъл всички бях съгласни с това, че няма силни, няма слаби играчи. Както виждате, всеки взима точка срещу всеки. Другото, което е, Survivor не е спортна игра и не сме дошли да състезаваме за победи. Това е една социална игра, в която ти имаш изграден съюз от 30 и колко дена с хора, които познаваш. И реално аз да гласувам за някой, който може да вземе точка в другия ден, и да предам някой друг, с който съм живял 30 и няколко дена, който също може да вземе точката, но е с мен. Стратегията, чисто индивидуална, която е тук на всеки един от нас, не му позволява да направи подобно нещо. Мисля, че ако беше в нашата ситуация, ще гледаш нещата по различен начин.